хлоза на устройството ми. Здравейте! Относно софтуерните и хардуерното развитие, по принцип, аз не съм завършил софтуер-хардуер инженерство в Харвард Оксфорд и в минало време, но относно, аз имам ни тестове в ООН, в Нью Йорк, тестове става просто образователно допълнително. Само искам да допълня нещо, че от 1999 година спрямо независимо каква възраст съм, за технологията, това, което съм завършил, аз по принцип хора, които ме познават, де много векове май, ме познават по принцип какво ми е образованието и в програмния код мога ви кажа, че от 2012 година връщам технологията до 2021 година, от 2022 година става 10 години всъщност. Софтуер и хардуер на 5G основа спрямо процесор и хардуер спрямо устройство или програма. Само, че аз това нещо съм констатирал, обаче ще ви кажа защо го констатирам това нещо, защото ще ви обясня защо толкова много съм прекал за 10G и за 20G мрежа, а пък това, което за 10G и 20G мрежа всъщност е софтуер, хардуер и операционната система и програмите. Това ми е самата организация до 31 декември 2021 година, а до година става от 100 до 135, 145, 3. Това са разработките ми. Числата, които съм ви го обяснил в число, на G, за софтуер, хардуер, по какъв начин? Такъв начин, както и програмите, които ги прави, моите компютърни програми, които са, съжалявам, директно да го кажа, служителите ми на Group Organization Union. Служителите на Group Organization Union през последните години, това, което съм коментирал, но ще ви кажа също така, ще ви дам един съвет, нещо, което знам, че го знаете, аз точно това ще го правя. За жалост, аз пострадах много с техника, която ми е на стойност. Не знам как да го кажа по какъв начин, иначе относно да спазвам опътването, всичко е точно. Но с касанието на живота на техниката ми, аз имам техника, която честно казано, с времето, което съм изгубил, с начинът, който съм го търсил, пак ще продължавам, не е проблем. Времето ми струва около 5000 лева. Или от 5000 лева обаче за всяко устройство. Това са около 25-30 хиляди лева време, което ме е за работа, която съм изгубил. А за нервите, сега ще ви дам един съвет за контактите на 5G мрежа и щепсите на 5G мрежа спрямо това, което бях ви го обяснявал по правилен начин и най-вече бушоните, които са за едно жилище на трифазен ток обаче, на 10G мрежа. Така да е изградено, по начин, по който да може да е масово, ще ви кажа защо. Ами, винаги може да смениш нещо, second hand да се разработи отново бизнеса, нещо, което беше запазено и хората си купуваха и second hand, и втората, имаш един баланс в финансовия сектор. Но обаче, ще ви дам един съвет. На 40%, при нас е 40% до 45%, 55%, 65%, имайте 6 месеца гарант от финансовия сектор, като вземете нещо. Защото аз, примерно, при мен така беше, че аз от март месец 2019 година нищо не ме е взето. Когато почнах да се възстановявам някаква памет, да се обяснявам, когато някой не ми повярва. И отделно ще пиша един доклад, подробно, обаче в този доклад няма злоупотреба. И това, че това е статистика, и аз съм в това число и някъде ще се видите някъде. Но съветът е да не влизате в злоупотреба, защото годините минават и здравето заминава и по-хубаво за престиж. Ако имате нещо, което дължите, аз знам какво имате на предвид. В COVID-19, като стекат 5 години, да не дължите нищо. Само ще ви кажа на нещо, пак ще дължите, защото трябва да станат 10 години, ма и 10 години пак ще дължите. Защото в България проблема е, че не си плащат задълженията, пък аз съм от принципа по-добре в чужбина, пак същия квалификационен труд в чужбина, една-две години, много хора са го правили. Обаче, като се паднете в чужбина със задължение, тогава сте свършени. И в Европейския съюз там много черни точки. Затова по-добре да избирате нещо и от софтуер ще избивате разхода,
и от хардуера и да го пазите това нещо, защото при нас мога ви кажа, че независимо каква е системата, мога да го обградите максимално. Но има едно нещо, имате едно предвид, трябва да вземете и програмите, които пък автоматично наобратно намалят не само мощностите, и хардуера, и напрежението, и батерията, всичко каквото тормози самия процесор на един, как се казва, на един смарт телефон, таблет, компютър, лаптоп, телевизор, настолен компютър, часовник. Това е софтуерна програма, но как се пази по принцип тези, които са вложили усилията ли? Ще дам отговора. Не е само финансова част, основното. Бърз приход. Да ви го кажа директно. Баланса винаги е запазен, стига по правилния начин да го обясниш. Относно производството на българско производство, както и това аз го обяснявам на теория на практика, и това ще ви го обяснявам, същевременно и това, което е направено до този момент от българска страна, плюс различни заедно, смесено, аз съм със срок на годност, тъй като никога съм нямал отношения, някакви договорно споразумение спрямо доброволчество, само на добра дума с членството, нали, да е без злоупотреба. При второто вече доброволчество, там е, нали, имайте едно ново за първото и второто, без думи, а там вече с плащане също, но пак за първото и второто, но вече за дългосрочност пак е също. С какъв е срока не се знае. Така. Относно пак и данъци също. Трябва да го внимавате много. Но винаги трябва да се държите нормално. Че е нормално, ще ви кажа още едно нещо. Спрямо да запазите пазарните дялове, това става като убеждавате, както и аз убеждавам всички производители до сега на черна, едра, бяла техника. Производители до сега, откакто съществува техниката, с от 10-те години правят Windows, да е по-лесно, Windows, Net, интернета и другите операционни системи, и други програми, така нататък, и производители, така нататък, всичко е запазено. Или това, което исках да ви кажа, каква е целта? Целта е, за да може да се направи един... Аз съм го направил това нещо, аз съм мъчал да го правя, ще го направя за себе си това нещо, но и ви ще го направите тези, които са в голямото производство, големите шефове, както и самите държави, които имат възможност и капацитет да го направят от финансова гледна точка. Това е да увеличите мощността на софтуерите с хардуерите спрямо бронировките на самите устройства от гледна точка на космоса. И по този начин да се получи баланс. Но относно разликата с бившия Съветски съюз, примерно, аз ще ви кажа едно нещо. Много хора от 90-те години, след 2000-та година, казват, че много българи, примерно, знаят български език, забравят са български език, но знаят, че има са български фамилии. Това е източния блок. За да се промени това е нещо, винаги можете да учите не само български език, да проговорите български език, но и най-вече да признаете българските корени в монархията, републиката, демокрацията и правата на българите, българската фамилия от 681 година, ще ви кажа защо. По този начин плаващите захраните баланса на една хармония от български имидж и продължение на същото, защото когато аз го обяснявам, примерно Томсън, аз в момента, за да го обяснявам това нещо, примерно като плащам примерно 10 лева, винаги го обяснявам по начин, по който не обичам да ми се бърка нещо спрямо хронологията на възстановяването ми на мозъка, спрямо нещо, което е от миналото, за да мога да напасна. Аз имам от 3 до 6 години загуби. По този начин. Но иначе за извършване на работа, всичко е нормално. Но всеки е различно. Защото, примерно аз мога да ви кажа какво означава да не си еманципиран към алчност, спрямо да лишиш много хора от нещо, което примерно и няма такъв човек да го обясни по този начин. Когато някой го обясни по този начин, трябва да имате последователност и да ли пречите по никакъв начин на друг човек. Казвам го по този начин, защото в софтуер информационни технологии, дори курса ми от 1990 година до 2002 година, плюс това, което съм съмъчил от 2006 година и през последните 5 години ми от 2016 година през цялото време си възстановявам мозъка си. За жал с миналото това са 10 години, но за наваксам 10 години,
ще ви дам и джи обучението ми от моя страна за възстановяването, но и с храна и независимо какъв е здравния статус, ви го казвам по този начин. Числото се променя, тези, които са го решили по друг начин, но желателно е на държавно ниво, ако е нещо общо и масово спрямо много големи мастодонти. Тогава. Слушайте моето обучение в следващото видео.